отново дойде време да се съберем, за да чуем звъна на хлопките и чановете, да се насладим на кукерските танци, на пишните костюми и страховити маски, за да ни върнат отново към онова неповторимо усещане за този стар български обичай. Кукерските и маскарадни игри са старинен обичай в българските ни земи, засвидетелстван за първи път в писмени източници още от 6 век. Кукерите трябва да изплашат и да прогонят злите сили с прашните маски и звънците, както и да повлияят за здраве и плодородие на хора, добитък и реколта. Според светогледа на българите, кукерските игри олицетворяват прехода от зимата към пролетта, чрез обредите се преминава от смъртта към живота, от хаоса към порядъка. В днешно време и млади, и стари, дойде ли време за кукери в Раковски, вадят старите носи, приготвят си страшните маски, обличат кожи и се кичат с чанове и с звънци и тръгват да обикалят махалите. Кукерите прогонват злите сили и лошите случки, натрупани през изминалата година. Нежните красиви каулци с цветя, с маниста, които символизират идването на пролетта, са в основата на обичаите на тракийския регион. Според младите мъже, да бъдеш кукер е неповторима тръпка, която остава в сърцето за цял живот. Съхранили тази традиция и до днес, хората от Раковски очакват с надежда и с голяма радост кукерите в своя дом. Кукерските и маскарадни игри в българската фолклорна традиция са благослов за здраве, за берекет, за плодородие. Символиката им е насочена към прогонване на злите сили с неповторими маски, единство на ритъм, на звук, на багри, с музика и с танци, кукери, станчинари, старци, сорватари, девенчии и джамали са живи и до днес в различните области на нашата България. За поредна година всички гости и жители на община Раковски ще бъдем погълнати от магията на техните танци и техните песни. Уважаеми гости на град Раковски, уважаеми съграждани, добре дошли на 15-я международен фестивал на кукерските и маскарадни игри Кукове Раковски 2015 година. Това е най-голямото културно събитие, състоящо се на територията на община Раковски. Фестивалът се организира ежегодно, всеки петък и събота, преди сирни заговезни. И тази година фестивалът се провежда под патронажа на кмета на община Раковски, господин Иван Антонов. Днес, на първия ден от фестивала, ще вземат участие кукерска група от село Сопот, Македония. Също така ще се представят и общинските колективи от училища и от читалища. Но преди това ще дам думата на заместник-кмет на община Раковски, господин Божидар Стрекин, да открие фестивала тази година. Уважаеми гости, драги участници, дами и господа! Ето че отново дойде денят на фестивала. Градът ни за пореден път е пълен с гости. Гости дошли от чужбина и от България да отпразнуваме заедно нашия празник, а именно 15-я международен фестивал на кукерските и маскарадни игри. Отново ще се насладим на пишните маски и костюми на кукери, станчинари, джамали и сурвакари. Този фестивал, както чухте от водещата, се организира от община Раковски и също така с любезното съдействие на индустриална зона Раковски
фирма Рубикон, фирма Цима, Семит АД и още много други спонсори. При нас отново са нашите приятели от остров Сардиния. Те са тук благодарение на протокола за сътрудничество, който беше подписан в края на 2013 година между нашата община и провинция Нуоро от остров Сардиния и Италия. За пореден път сред нас са и приятелите ни от село Сопот, Македония. От името на общинската администрация и лично от мое име искам да поздравя всички участници, организатори и гости на нашия град. Пожелавам успех на всички, които ще участват в състезателното дефиле утре. Нека всички заедно да превърнем нашия празник в едно незабравимо преживяване. Ние като организатори се постарахме да дадем всичко от себе си, всичко, което зависи от нас, за да направим празника си по-добър и незабравим. Заговезни е един от големите християнски празници, на които се искат прошки и се дават прошки. От името на общината искам вашата прошка за всичко, което не сме успели да осъществим. На добър път на 15-тият международен фестивал на кукерските маскаради игри Кукове 2015. Открива фестивал! И след тези мили встъпителни слова на заместник кмета Божидар Стрехин е ред на нашата шоу-програма. Първи ще се представят малките танцори от детски танцов състав Стряма Личе село Стряма. Thank you.
На селския мегдан се разнася музика от удари на тъпан и гайда. Кукерите са облечени в маскарадни костюми от кожа и маски и с опасани чанове покрай кръста. За предводител избират най-големият от тях, наричан Булка. Той е облечен в женски дрехи, забраден е с бяла кърпа на главата и няма маска. Малките кукери тръгват от къща в къща, подскачайки високо с викове и с възгласи. Ние сме кукери, вампири, лошатината и злото гоним от селото. След танца Булката обикаля всеки кукер и със сабята докосва гърдите им. Щом застане срещу стопанката, тя разгъва бяла кърпа и слага вътре монета, която дава на Булката. След пожеланията кукерите се събират на площада и играйки, един от тях пряга Булката в дървено рало и започва ромта и сейбата. Сее се жито, царевица, която е символ на плодородие и на берекет през цялата година. Моля аплодисменти за тях! Thank you.
Божие ще посече богините, за да изгони злото. Thank you.
През периода на предвеликденското заговяване с празника
всички знаем кой е той, заговезни. Тогава малки момчета, юноши, младежи, облечени са стари дрехи, обърнати наобратно плота, съмръчно направени много страшни маски или с изрисувани лица тръгват по домовете, вдигайки врява са стъпани и са стенеки. Те искат от стопаните на къщите, които посещават, такса за изгонване на духовете на зимата, за плодородие, за здраве, като изричат типичния за района израз. Пърцици! Плащайки с пари или с яйца, стопанинът на дома откупува благословията им. Друг популярен обичай по време на заговезни е ханкането. След вечерята дядото взима пръв, единият край на която се завързва на прът или държи пръка. На другия край се закачва парче халва. Връвта се засплюлява в кръг и участниците в хамкането се опитват с избутване и с бързина да ловят окачената халва с уста. Ей, този, който спечели, получава награда и именно в него е късметът. Нашите участници вече са готови. Да, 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 да,
Дози гутри, а я, натъгнявам. Thank you.
аплодисменти и те ще бъдат отправени към следващите наши участници, карнавална група при Народно читалище Честолюбие, град Раковски.
гости, празника за победни, е време за какво, ако сте не слушали внимателно, пък и всички по-големи гости на възраст знаят. Време е за прошка. Браво! Група Станчинари при Основно училище Отец Паиси и Народно читалище Христо Ботев, село Стряма, ще представят обичая прошка. В навечерието на Заговезни, населението от село Стряма се е събирало на беришката до църквата, за да отпразнуват празника с кръшни хора. Впоследствие се е обособила и група при читалището и училището, наречена Станчинари. Село Стряма се е славило с скотовътство и с земеделие. Наближили този празник, хората с нетърпение и с радост са очаквали станчинарската група, за да се развеселят. Участниците се подготвят с голямо вълнение за срещите си с тях. Млади и стари от групата отваряли раклите и съндъците на своите баби, изваждали от тях стрямски автентични носии, преобличат се, за да оживее героят, който прогонва злото от дома. Свекър, свекърва, булка, младоженец, зълби, етърви, поп, фелчер, мечка, магаре и деца на кокили. Когато групата влезне в дома, стопаните приканват всеки от семейството да се докосне до станчинар за здраве. Хората вярват, че станчинарите предпазват от змии и лущери и от лошотията. Поверието е живо и до наши дни. В село две от фамилиите, Фелчерски и Попови, носят името си от това, че техните синове години наред участват в станчинарската група като фелчер и като поп. Групата, мили гости, пее песни, обикаля по улиците, влиза в домовете на хората, които с голяма радост ги канят. Стопаните ги даряват с пари, плодове и кравари. От събраните средства са закупени книги, шкаф, фотоапарат. Така е поставено началото на читалищната библиотека през 1928 година. В наши дни групата пресъздава на сцената на читалището обичая прошка, Основно училище Отец Паиси и Народно читалище Христо Ботев 1930 година правя всичко възможно тази традиция да се съхрани и да се предава от поколенията. Моля, аплодисменти за нашите гости от Стряма! Айде, мама, да сложихте ли трапезата, гости и дълг? Да, бе, после яйцата са сварени, хълбата е готова, само чакаме гостите да дойде. Добър вечер, свато, добър вечер! Ей, тая пчелият как всичко е приготвила! То всичко има на суфрата! Бита, яйца! Дошли сме тая вечер да си вземем прошка! Дай да, колко съм сгрешил нещо през годината. Да ти е простено все не от мен, а от Бога. Прочитавай, май, колко съм сгрешил нещо през годината. Да ти е простено всичко от мен и от Бога. Прочитавай, тата, ако съм сгрешил нещо през годината. Да ти е простено всичко от мен и от Бога. Прочитавай, мама, ако съм сгрешил нещо през годината. Да ти е простено всичко от мен и от Бога. Що е тази, ако съм сгрешила нещо през годината? Да ти е простено всичко от мен и от Бога. Що е, мама, ако съм сгрешила нещо през годината? Да ти е простено всичко от мен и от Бога. Прощавай, тази, ако съм сгрешила нещо през годината? Да ти е простено всичко от мен и от Бога.
Прощай, мамо, ако съм сгрешил нещо през година. Да ти е простена снага от мене и от Бога. Прощавай, куме, ако съм сгрешил нещо през годината. Ти е простен документ от мене и от Бога. Прощавай, кума, ако съм сгрешил нещо през годината. Да че е простен документ от мене и от Бога. Да ти е простен документ. Прощавай, кума, ако съм сгрешил нещо през годината. Да ти е простен документ от мене и от Бога. Прощавай, кума, ако съм сгрешил нещо през годината. Да ти е простен документ от мене и от Бога. Я да видим сега кой ще хвани хълбата. Браво! Прощай, куме, ако съм сгрешил нещо през студента. Да ти е простен документ от мене и от Бога. Прощай, кума, ако съм сгрешил нещо през годината. Да ти е простено, комец, от мене и от Бога. Ей, комец, тази година булка до година люлка. Прощавай, куме, ако съм сгрешил нещо през годината. Да ти е простено, комице, от мене и от Бога. Прощавай, кума, ако съм сгрешил нещо през годината. Да ти е простено, комице, от мене и от Бога. Я да видим кой ни е дошъл на гости. Стънченарите са ни дошли да изгонят злите духове. Който стънченар пипне, 100 години ще живее. Който мечка докосне, ще е жив и здрав през цялата година. Я, бабо Месо, да видим какво можеш да правиш. Читалището стряма. Благодарим за вниманието. Thank you.
Те вдушва иди там е магазината. Thank you.
С това последно изпълнение нашата програма в първия ден на Кукинския фестивал приключи. Сега ще помоля ръководителите на всички кукински състави, които взеха участие в фестивала, да заповядат при мен на сцената. Те ще получат специални подаръци за участието си в фестивала, които ще бъдат връчени лично от Ана Белчева, специалист култура към община Раковски. Ръководителите са си тръгнали или по-голямата част от тях. Те могат да получат своите награди по различни пътища, чрез прозвъняване. Или имейли могат да се свържат с нашите ръководители в общината. Виждаме, че има все още представители. Честито на всички наградени, благодарим на участниците, които ни зарадваха тази вечер с много талант, с много веселие. И сега приканвам всички вас на площада отвън, където ще видим и чуем звъна на клопките на кукерска група при Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий град Раковски, както и гостите ни от Сопот, Република Македония. Желая ви много настроение. Заповядайте утре на площада в квартал Секирово, където ще продължи втория ден на нашия фестивал. Майко! Усетите, мала!